Здравейте, приятели! Докараха ми тук едно автомобилче Toyota Aygo с проблем. Няма мощност и съответно премерихме компресията на мотора. Оказва се, че на един цилиндър 0 компресия, на втори цилиндър 5 и на третия, защото те са 3, 7. Така, разглобено е вече и така мога да покажем. Отворихме колата. Първото, което е, тук да покажем бутала. Бутала износени много. Всичките лопчат. Така, но другото, което отворихме главата и видяхме, тук направо парче от клапан няма. Може да видиш парче от клапан. Значи този цилиндър единствено имаше някаква компресия, този 5, този 0. Съответно няма как да има компресия. И какво се е случило? Колата не е имала газ никога, но ето какво се случва. И коли, които са без газови уреди. За целта обаче ще трябват и нови буталца, пълна ревизия с нови клапани на главата и всичко ново, за да стане, защото иначе така няма как да стане. Това се получава при 100-150 хиляди при тия коли задължително. Няма как. 3 цилиндрови двигатели, толкова карат. Това е за сега, ще ви показвам вече ремонта, процес, как се случва. Ще поръчаме нови буталца с нови основни биелни лагери и ще ревизираме главата с нови вериги, нови колелета и ще стане като нов. Така се правят нещата. За сега е това. Гледайте продължение.